Вазука. Два бластера в един и пет начина да се забавляваш с тях. Първо, сложи ракетите и се подготви да ги изстреляш. След това, изстреляй самолета. А сега, зареди стреличките за дартс. Сложи на крайника на водния пистолет и изпомпай струя вода. И накрая, прикрепи на крайника и стреляй. Щура игра с или без вода. Вазука. Две оръжия в едно и пет режима на стрелба от Феликс Тойс.